преди да започна, бих искал също да изразя своето съболезнование към близките на загиналите във Варна. Това е моя роден град. И силно се надявам много бързо да вземем адекватни мерки и щетите да се минимизират, доколкото разбирам, толкова също има жертви. В тази връзка само искам да ви спомена, че номерът на БЧК, защото ми съобщиха, че също е активен 1466, набира дарения за пострадалите от наводненията. Същото важи за ДМС Варна на номер 17777. Това предвижда на ДМС за цялата страна. Също, да. Снощно доста късно следих обстановката и във връзка с това, разбира се, и социалните медии. И, за съжаление, изпълвам с един доста пресен пример. Както виждате, това е едно от становищата на господин Орешарски във връзка с кризата и неговата пробна снимка въобще не кореспондира с настроението на текста. Разбирам, че е добро настроение, но някак си не е подходящо точно за днешния ден и за вчерашната обстановка. За втора поредна година ще ви представя проучването ни върху поведението на партиите, този път сме включили политическите лидери в социалните медии. Тази година ние очаквахме сравнение с миналата, където беше първо такова проучване за партиите. Също беше нещо ново. Някакси да има по-голяма динамика, да са по-съсредоточени усилията и да има нещо ново, по-интересно. Не знам защо, но не се получи така. Относно започваме с това каква методология сме използвали. Тя е същата като миналогодишната. 15 са показателите, които сме изследвали. Те са разделени на количествени и качествени, като съответно количествените търсят числата и цифрите, защото не сте неща на цифри. Качествените търсят съдържанието и формата на представените партии и лидери. Периодите също са подобни. Седмица преди изборите, изборния ден и деня за размисъл и една седмица след изборите или около обявяването на окончателните резултати. Тази година обектите ни, миналата година бяха само 11, 8 водещи партии според социологическите проучвания и трите институции отговорни за изборния процес. Това са Централната избирателна комисия, Министерството на вътрешните работи и Министерството на външните работи. Тази година обектите ни бяха 21, като предвид новите формации и факта, че проследихме и поведението на съответните политически лидери. Тоест информацията е доста по-обемна, мога така да се изразя. Един от новите фактори, които успяхме да разгледаме, това са уникалните потребители на сайтовете на партиите и на сайтовете на политическите лидери. Като тук искам да подчертая, че политическите лидери на парламентарно представените партии са решили, че не е необходимо да имат собствен сайт. Тези, които сме ви показали в графиката, са тези, които могат да бъдат изследвани. За да бъдат изследвани, да бъдат показани техните уникални потребители, е необходимо да отговарят на определени изисквания, които са, например, възраст на сайта, условно казано, от колко време той съществува, какво съдържание предлага, колко хора го посещават и въобще да ви представлява някакъв интерес за интернет. Обществото. Тук водещата е страницата на ГЕРБ и виждате няколко скриншота. Най-важното в водещата социална медия в България, пък и в света Facebook, е не толкова броят потребители, които ще бъдат събрани, колкото тяхното отношение към поднесеното им съдържание, т.е. дали то е вълнове или не. Миналата година отбелязахме изключително висока активност на потребителите на страницата на Глас Народен и сигурно това нали си спомняте, но имаше един феномен, който показва, че колкото фенове се събрава Светослав Петков на страницата на своята партия, толкова гласове получи на изборите и съответно спечели субсидия. Тази година нещата са коренно различни. Една от причините, които може би не могат да оправдаят екипите, работили по Facebook страницата, е, че алгоритмът на Facebook тотално се промени. Което означава следното. Страниците, които представят бизнеси, политически организации, неправителствени организации или въобще известни личности, там показваемостта и видимостта на съдържанието е много по-ниска за сметка на личния профил, за да разбира се. Facebook и търговска организация, може да се представите, целта да се рекламира. За сметка на това, там където бяха поставени лични профили, като на Бойко Борисов, например, ангажираността на потребителите е много по-висока
която аз лично учитам това като хитър ход. Защото се достигаш да имам повече хора с по-никакви средства. По-ниска ангажираност тази година отбелязват дори самите Глас народен, които са известни с интернет партия. Такъв пробваш не беше дадено. Миналата година те имаха 57% ангажираност на своите потребители, тази година имат 8%. За сметка на това повечето партии вървят между 0 и 4%, което означава, че от 100 човека 4 се вълнуват какво се случва на тази страница. Най-висока активност бележат потребителите на информаторски блок 40, от политическите лидери Миглена Кунева и Сергей Станишев около 14%. Останалите са много под тези проценти. Относно събирането на фенове, информацията, която така разполагаме, е, че за събирането на около 200 нови, т.е. за събирането на около 1000 нови потребители, инвестицията е около 20 евро от Facebook. Затова и нямаше толкова големи динамики като миналата година, тъй като цените вече са по-различни, а и предвид заинтересоваността на обществото като цяло към политическата ситуация, ако трябва да се отнесем колко хора гласуват, като това колко хора се интересуват в интернет, горе-долу е имахме едно. Тоест много по-трудно да се ангажират хората въобще. Затова и няма много нови въобще в трите периода, няма много голяма динамика и растеж в новите потребители. През цялата година, особено с миналата и тази, защото това е точно една година, Глас народен са събрали най-много нови потребители, около 30 000. Имаме доста нови информации, които се оказаха и важни политически избирачи, като информаторския блок и България без цензура, които за доста кратко време и АДД също събират доста фенове от сорта на 450 000. Ако трябва да сравним динамиката от миналата година в деня на изборите и тази, виждате, че тези, които се повтарят като участници в изборите, не участват в нова коалиция и не са изцяло нови политически играчи. Почти за това период от 12 месеца, виждате колко малки са разликите, с изключение, както казах, на Глас народен. Тоест, по време на годината, въпреки че беше доста така натоварено на политически събития, нещата в интернет не се променят и в Facebook. В ваше ляво или дясно виждате един скриншот на едно изображение, което носи изключително много ангажираност като форма и като съдържание на потребителите в Facebook. Първо, защото има и текст. Между другото, правилата на Facebook гласят, че над 20% текст от цялото съдържание на една картинка не може да бъде рекламирано, така че, което се изчислява с специален инструмент. Но това е формата, която носи най-много активи, ако мога така да се изразя, защото едно такова съдържание бива много споделено и то носи много нови потребители и много добра видимост на съответния лидер или партия. YouTube. YouTube е абсолютен феномен, не за нашия избор като цяло, защото позволява, както миналото година отбелязахме, на един човек, обикновен, видейки дори политически лидер, да си направи собствена телевизия, да си излъчва каквото иска, стига да отговаря на правилата на медията. Тоест, това е един чудесен канал, където партии с не толкова голям бюджет, и с много голям, биха могли да покажат доста качествено съдържание и съответно да спечелят много избиратели. Нещо, от което не се случи. Кои могат да бъдат похвалени, образно казано, за кампанията си в YouTube? Това несъмнено са реформаторския блог, които направиха много добра аудиовизуална кампания. Към тях се включиха доста известни популярни личности от артисти, певци и така нататък. И не само, че клипът беше много добре режисиран и направен, но той беше фрагментиран, което означава, че един клип имаше около, да речем, 10-15 разновидности с всяка различна личност. Това води до много по-голяма ангажираност и до много повече споделяне в социалната мрежа и съответно много по-висока гледаемост. Други интересни неща, свързани с клиповете, така бяха харесани на Стефан Данилов клипа „Сърцето винаги отлява“, а на „Атака и Глас народен“ бяха свалени от сцената, на „Атака“ знаете ли защо? Защото нарушаваха принципите на СЕМ и на ЦИК и освен това на „Атака“ пък също така се смяташе, че са много агресивни, но и така една клипа бяха спалени. Общо дето е това.
Като най-важното, което искам да кажа, е, че продължават... има разлика от миналата година, тя е съществена. Ще ви кажа защо. Защото първо, че много политическите лидери се активизираха и започнаха да публикуват различни свои становища. Освен това, малко се професионализира присъствието на социалните мрежи, но това, което липсва и което липсваше миналата година, което беше основен недостатък и остава и тази, е липсата на диалогичност. Тоест едно съдържание, колкото и да е прекрасно и чудесно и харесвано на хората, то бива и коментирано. Когато е коментирано, не е никак лошо, дори е препоръчително да има някой ангажиран в този диалог, защото хората нерядко задаваха въпроси по конкретни политики, искаха отговори на конкретни решения и такива нямаше. Twitter, който тук не е включен, но също е изследван, но в България се смята, че неофициално. Twitter потребителите са около 30 000, от които 10 са наистина активни, така че сами разбирате защо нашите политици не са толкова активни там, за разлика от Западна Европа. И само една кратка информация именно от общите европейски сдружения и социалните медии. Тя е следната, че около 91% от всички участвали в изборите са представени в социалните медии, 71% от тях участват много активно в Facebook и Twitter. И ако трябва да се сравним с така, първо образа на избори в социалните медии Барак Обама, Барак Обама събира общност в социалните медии в интернет от 43 милиона. Мартин Шулц събира 106 хиляди. Така че ще върху какво да работим в Европа. Благодаря ви. Благодаря много.